Този видеоматериал е създаден в рамките на проект "Следващите поколения в община Поморие, по-отговорни при използването на ресурсите и въвлечени в трансформацията към кръгова икономика чрез образователни, осведомителни и промоционно-демонстрационни мерки", финансиран по програма "Опазване на околната среда и климатичните промени" на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. Цялата отговорност за съдържанието се носи от Основно училище Христо Ботев, село Бата, и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този видеоматериал отразява официалното становище на програмния оператор или офиса на финансовия механизъм. Аз съм Желю Калчев, учител в Основно училище Христо Ботев, село Бата, община Поморие. Социално-икономическото и демографското развитие на обществото през последните години доведе до увеличаване количеството на генерираните отпадъци. 2/3 от тези отпадъци, които се генерират в домовете и в общите, са биоразградими. Какво означава биоразградими отпадъци и какви са тези отпадъци? Биоразградими са тези, които при оставане при определени условия, аеробно или анаеробно, и с помощта на бактерии, гъбички и други микроорганизми се разграждат и отдават своите хранителни вещества. Такива са треви, цветя, сено, листа, стари плодове и зеленчуци, черупки от яйца, кафе и други. Ако тези биоразградими отпадъци се изхвърлят на сметището, те замърсяват природата, тъй като там се смесват с други вещества, които могат да бъдат токсични, замърсяват почвата, а могат да попаднат в подпочвените води, а оттам и водоизточниците. На второ място, при своята ферментация, тези биоразградими вещества създават така наречения сметищен газ, който съдържа 40% метан, а останалото е въглероден диоксид, и се издига във въздуха, където причинява замърсяване на атмосферата. Ето защо е необходимо тези биоразградими отпадъци да бъдат събирани и да бъдат рециклирани. Най-използваният начин за рециклиране на тези биоразградими отпадъци, това е компостирането. Компостирането е събирането на тези отпадъци, поставянето в специални условия, при което се получава компост. Компостът е продукт, който съдържа хранителните вещества от тези вече разградени биоотпадъци и се използва за обогатяване хранителните вещества на почвата. Особено удачно е компостирането в малките градове и в селата, тъй като там има големи дворове с градини, където е възможно изработването на контейнери за компостиране на биоразградими отпадъци и след това използването за наторяване на съответните насаждения. Компостиране. Биоразградими са онези отпадъци, които в естествени условия се разлагат сравнително бързо под въздействието на аеробни или анаеробни организми. Това са различни хранителни и животински отпадъци, хартия и картон. В зависимост от населеното място и сезона, биоразградимата фракция от битовите отпадъци варира в широки граници – от 20 до 80%. Следователно, ако тези отпадъци се рециклират, количеството оставащо за депониране ще намалее значително. Това би спестило място на депата за отпадъци и би позволило по-дълъг срок на експлоатация на тези скъпоструващи съоръжения. От екологична гледна точка ще се намали отделянето на парникови газове в атмосферата, като въглероден диоксид, метан и азотни оксиди, които се образуват при гниенето на биоразградимите вещества в условията на депата. Тъй като отреждането на терен и строителството на депа за отпадъци е сериозна инвестиция навсякъде по света, разумен подход както от икономическа, така и от екологична гледна точка е намаляването на обема на отпадъците, постъпващи в депата, чрез отстраняване на органичната фракция. Основни алтернативи на депонирането на биоразградимите отпадъци са анаеробното третиране, механично-биологичното третиране и компостирането. Здравейте, аз съм Филка Жекова и съм ученичка от 6-ти клас.
Аз днес ще ви представя биоразградимите отпадъци. Биоразградимите отпадъци са материали, които могат да бъдат естествено разградени от микроорганизми, бактерии, гъби или други природни процеси. Биоразградимите отпадъци са цветята, старите плодове и зеленчуци или обелки от тях, дървените клонки и хартията и други. Когато те се поставят при определени условия, те се разграждат и се получава компост. Процесът, при който се получава компост, се нарича компостиране. Може да се питате какво е компост. Най-напред се събират хранителни и растителни отпадъци. Те се поставят в контейнера и се смесват. Компостирането е много ценно за градинарството и земеделието, защото е богат на хранителни вещества и прави по-плодородна нивата. Компост. Думата компост има латински произход и означава събирам заедно. Компостът е продукт, получен от естественото разграждане на различни биоразградими отпадъци, събрани на едно място под въздействието на бактерии, гъбички и други организми в кислородна среда. Компостиране. Процесът на компостиране е естествен процес, при който под влиянието на микроорганизмите, растителните и животинските отпадъци изгниват и се връщат обратно в почвата, където разграждащите организми ги превръщат в хранителни вещества, достъпни за растенията, в една по-стабилна форма на органична материя, наречена хумус. Този природен процес на разграждане може съвсем лесно да бъде пресъздаден от хората, като при това бъде ускорен многократно. Здравейте, аз се казвам Златина Драшева и съм ученичка от 6 клас. Днес ще ви разкажа дали биоразградимите отпадъци вредят на природата. Биоразградимите отпадъци, когато не се третират правилно, могат да окажат огромно въздействие върху изменението на климата. Когато са изхвърлени на сметището, с течение на времето се създава вреден за хората сметищен газ. Газът е смес от различни газове и е създадена от действието на микроорганизма, докато те разлагат органични отпадъци, включително, например, хранителни отпадъци и хартийни отпадъци. Компостът от битови отпадъци понякога може да съдържа тежки метали и други токсични вещества поради факта, че се произвежда от смесени отпадъци, т.е. когато не се прилага разделно събиране на отпадъците. За произвеждане на висококачествен компост е много по-добре да няма смесване на замърсители с подлежащи на компостиране отпадъци. Това се постига чрез разделно събиране на отпадъци за централно компостиране или чрез компостиране в домашни условия. Тъй като при фамилното компостиране условията на процеса не могат да бъдат контролирани така, както в един завод, не се препоръчва компостиране на отпадъци от месни и млечни продукти в домашни условия. Там, където домакинствата нямат възможност да компостират собствените си отпадъци, местните власти могат да предложат разделно събиране на органичната фракция и централизираното й компостиране. В нашето училище също е създадена организация в рамките на обучението да бъдат създадени и изградени контейнери, които да бъдат поставени в дворовете и градините на ученици, където да се събират биоразградимите материали с оглед получаване на ценни хранителни вещества за трайните насаждения в тези градини. Основната цел е да променим съзнанието на учениците, които да гледат на биоразградимите материали не просто като на отпадъци, а като на ценна суровина и материал, който може да бъде използван за повишаване плодородието на техните градини. Този видеоматериал е създаден в рамките на проект "Следващите поколения" в община Поморие, по-отговорни при използването на ресурсите и въвлечени в трансформацията към кръгова икономика чрез образователни, осведомителни и промоционно-демонстрационни мерки, финансиран по програма "Опазване на околната среда и климатичните промени" на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. Цялата отговорност за съдържанието се носи от Основно училище Христо Ботев, село Бата, и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този видеоматериал отразява официалното становище на програмния оператор или офиса на финансовия механизъм.